Гласовете команди не ги ползваш, нали? Не. И аз. Каже много по-лесно ми тези стъпи. И на мен. Аз по себе пробвам да бъде. Абе не е лошо, ама в един момент ти писва да говориш на английски. Или пък забравиш. Бъстърков. Да, най-добре. Те пак не го направили на български дема също. Ами, айде. На цигански поне да имаше. На Джипси Кингс. Джипси Кингс. Аз го карвах. Някакъв дупи ще отправя. Ми не е ли? Яш ми там онова. Да, да, не е ще такова. Ще е такова, бе. Не. Не съм пробвал още. Не е добре. И как е? Сравнение с мен с тръбитата ми си. Не е по-лесно го смогавам. А гелчетата? Гелчетата... Два-три пъти съм ползвал от тях. Ти кои ползваш? Миналата година ме замъкнали на нашето състезание. Ако ме замъкнали, аз се навих. Те се вика, се на вид. Ага. И отидах в Казанлък на 24 км. И тогава пробвах гелчета, но... Ти не знам. То не беше ли спици и будли? Моля? Кое? Тази кона ще го върне вътре, ще стигаш. На кое? На него. Да, тук му искам, той падна, ще му благодаря. То не беше ли спица и будли? Не, другото стръкнем. А, да. И то даже сега тогава пак има и мисля да отида на 400. Супер! Да се измъча малко. А, те. Ти си любимото да се тървоза. Да. Изкарвам всичко лошо от мен. Само аз съм скапите. Ех, ми кой ще и друг? На този ден те бяхте петро. Ти ги показвам на клипа с каската. Топиче! Черната каска. Аз съм с каска, то съм откачил с каска нагоре. Уникално. Знам какво съм си да взем. Ти така караш в стил, американски стил. Унес на литията и карат. Да. С каската фул феса нагоре. Сауна на мозъка. И сега ти ми оставя едно много мозъчно клипки, но аз им помагам да се път. Ванко нещо каза за на коленки. Ма какво каза, аз не те чух. Аз съм се минуваш на ръката, ще се намокам. Да. От пот.
Аз моите знаеш защо ги носа те? А? Моите знаеш защо ги носа така? Да, според тази причина. Моите ги носа така, защото съм влюбен в тях. Ти спасявали. Ами, и по нагорни ще спасяват, да. Е, да, да. Не мога да се нарадвам още на тях за твите. Защото това са ми първите на коленки, които при целодневно педалиране не се свалят надолу. Не, още не съм пробвал да върха. Дали? И те са с две лески, ама за мен. А, те са с две, може и да падат. Ми уж дай ми сега реших това, уж дай ми пречи с върта на горе, ама... Все тая, да. То може би ще го казвам с по-голямо влияние, ако е много, много голям байера. Тогава да. Да, защото се напълпат краката, аз като трябва ще ги стегна, ако не се напълпам с това, да. Трябва да ги пусна. Точно, да. Аз на вчерашното каране, дето бях на гаваните, прибирам се вкъщи и само да ви покажа. Е тук, е тази част тук, е тук, е тази част. Добре се отбелязвам на крака ли? Значи свалям на коленката, като такова, като цицина едно. Като със сирек нещо имаше, да имаш. Викам, баси майка, какво стана тук пак? Ама не се удрял, просто... Не. Не кажеш отново от стягането. От стягането дет съм се направил. Ахаха! Това е образувал като гръбо. Направо трябва някой да ми ампутира кръг. Така, за ние тя... Там... Не бе, няма нищо. Е, една каска да скупай така функция. Че ти нямаш ли? Не, се тази съм, тя още си карах с нея на кръсто. Аха. А, XS твоята, нали? Да, даже. Като на коленките моите. Аз мисля и тази функция, както ще имат един отдел функция и тази XS пак. Да, те са много яки. Може би него ще се взема. Няма да сбъркаш. Има хубави сертификати. Да. Провеслива е, леки ще стане късър. Това не е това не е. Тя 200 и няколко ли беше? Колко? Като пари ли? Да. Да, някакво по 300 лева. Аха, да. Знам за коя говориш. Това не е напълзвано, ти ще стане с 500-600. То там, да, да. И там плащаш за марката. Точно. Не се струва. Шортка. И бах ти, много тъмно тук, бе. Thank you.
Получи ли го? То там е тъмно. Ти май не можа да видиш линията, нали? Не, аз... Той е много тъмно. Да, ти. Ако искаш да се върнем, да го скочиш. Друг път. Като излезеш от горичката, леко в ляво е така, леко надолу и в ляво е, е втората част. То малко не се вижда. Добре. А така. Да. Бах ти с дървета. Да. Драките.
Страшенки.